Прокуратурата повдигна обвинение на Радостин Василев за опит за принуда срещу народен представител. Според Държавното обвинение са събрани достатъчно доказателства, че през июни миналата година депутатът е опитал да принуди Христинка Иванова да напусне парламентарната група на има такъв народ в парламента. По-рано днес Василев беше разпитан в Националната следствена служба. Той определи повдигнатото му обвинение като опит за сплашване. Ако бъде признат за виновен, го грозят до 6 години. И затвор. Казах, че не съм заплашвал никого и не съм принуждавал никого, каквато е истината и това е. И си тръгнах. Но това не е толкова важно. Вижте, аз идвам сам, без, дори без колега адвокат. Това трябва да ви Дава сметка, че аз по никакъв начин не се притеснявам. Другото интересно е, няма магитка като Бойко Борисов. Политическата класа, на която аз буквално обявих война, ще ми носят такива скълъпени обвинения, които са един просто натиск срещу мен и шантаж. На всички е ясно, че това няма как да мине и нищо няма да се случи. Този човек, който представлява Национална следствена служба, трябва да бъде незабавно арестуван, а не да ме викат мен и да ме сплашват за това, че ги разкривам от повече от една година, какви шарлатани всъщност са политическата класа на България. От единия до другия край на парламент.